Здравейте отново, скъпи приятели! В този епизод ще се спра на въпрос, който изпраща Димитър Чушев, който се интересува от това дали в автомобилите от Формула 1 има системи, подпомагащи работата на пилота от типа на ABS, Traction Control и така нататък. Значи, отговора на въпроса е, че няма такива системи. Те са абсолютно забранени от правилата. В настоящия формат на Формула 1 няма никаква възможност електрониката по какъвто и да е начин да коригира, да подпомага действията на състезателя. Специално разработен софтуер има в електронните кюта, които са от McLaren Electronics до всички отбори изпратени, при които не може да има модулация по какъвто и да е начин на действията на пилота. Няма ABS, имаше ABS през далечната 93-та година и част от пилотите просто не можеха да се справят с него, като Ален Прост, например, който буквално го свали от Уилямса си. А Traction Control, знаете, че беше забранен, имаше страшно много полемични събития, много дълги разговори и действия след някои от състезанията в миналото. Подобни системи обаче в някаква степен все пак има и в модерните коли от Формула 1. Значи различните режими на работа на двигателя, тези режими, за които говорихме по време на уикенда в Баку при промяната на работата на двата Мерцедеса, които режими се управляват от пилота, т.е. те се избират от пилота, но те имат много различни характеристики в различни етапи от надпреварите се използват, за да се пести повече гориво, за да се запазват гумите, може да се променя спирачното усилие, да се генерира по-голямо количество електрическа енергия при спиране. Самите настройки могат така да бъдат подбрани от пилота, че в определена степен бихме могли да ги окачествим като някакъв вид, примерно Traction Control или системи, които имат разлика в отделните си действия спрямо това, което пилота задава като команда от страна на своето управление. Примерно при подаването на газ в един от режимите би могла да има една реакция от страна на колата, при друг режим друга реакция. Така че това е в момента състоянието на нещата. Играта е изключително интересна и много сложна с всички тези програми и начини на работа на горивните системи, на турбосистемите, на електрическите системи, но пак казвам, пряка намеса под каквато и да е форма и корекция, особено на поведението на пилота, на движението на пилота във всеки един момент, е абсолютно забранена. Така че от тази гледна точка колите са далеч от съвременните, нормални автомобили. И ако говорим, че при задвижващите системи Формула 1 е отново някакъв авангард в автомобилната индустрия, то по отношение на тези системи нещата не стоят така. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.